Резултатите от вторите проби показват наличие на станозолол в хранителната добавка, използвана от българския национален отбор по вдигане на тежести. Така вече е напълно доказано наличието на анаболен стероид в кръвта на 11-те национали. Предстои разглеждане на случая от компетентен орган на Международната федерация по вдигане на тежести и неговото решаване съгласно нейните антидопингови правила и разпоредбите на Световния антидопингов кодекс. Българската федерация по щанги обяви, че насочва усилията си към изчистване на имиджа на щангистите, след като изследванията доказаха, че хранителните добавки са замърсени от производителя. Сега можем с открито лице, с открито чел, с вдигната глава да кажем: не сме виновни. Продължаваме, предстои ни още борба, продължаваме да се борим. Искаме да участваме и да защитим името на нашата страна на Олимпийските игри в Рио. А същевременно, благодарение на вас, искаме да си върнем любовта и обичта на българския народ към нас. От федерацията ще настояват за минимални наказания на националите. Още повече, четирима от тях вече имат по една санкция и всяка следваща може да ги извади от спорта завинаги. Нас ни устройва за тези четирима, за четири състезателя да няма, да има едно мъмрене, за другите седем да има 4 месеца или 6 месеца, и като се брои от феврари 6 месеца, точно за световното първенство със свободен дъби. Все още не е ясно какво ще се случи с глобата от 500 000 долара, но Българската федерация ще настоява за намаляването на сумата. От федерацията няма да съдят фирмата доставчик на препарата за пропуснати ползи, тъй като тя е с уставен капитал от 100 лева.